Здравейте отново в Деня на народните будители. Празник много характерен за България. Един от светлите национални празници, свързан с историята ни, в който почитаме всички, които имат принос и за църковно-просветната борба на българския народ. Изразяваме признателност и към просветителите и учителите. Много още може да се каже за този празник, но сега даваме думата на нашия специален гост. В студиото е писателят Георги Бърдаров. Добър вечер, добре дошли, честит празник. Добре заваря ви, благодаря. Бях при вас на 2 януари, така на хубави дати се виждаме. И другото, което искам да добавя веднага, е, че съм на първо място преподавател и може би в контекста на празника това също е важно. Какво за вас е Денят на народните будители? Лично за мен този ден е връзка с най-изконното и чисто българско. Нещо, което е едно от малкото неоспорими неща в нашата съвременна история от 19, 20 и вече 21 век. Така че в свят, в който имаме, особено в момента в България, кажем, трудности и проблеми от политическо естество, уедим нещо толкова чисто и свято, както е този празник, да си припомним колко много сме дали на света и да си почувстваме горди като българи. Обединява ли ни? Всъщност малко неща обединяват българите по-настоящем и лично според мен празници като 24 май, 1 ноември са точно такива обединители, от които има огромна нужда. А понеже казахте, че сме дали много на света, сега е момента да кажем колкото сме дали на света. Това, разбира се, е много относително и субективно. Аз го казах по-скоро с лек ирония, че много често почваме да се подценяваме. Друг път да се изхвърляме. Всъщност България е една от държавите, които наистина в културен план особено е дала много на света. Няма нужда да повтарям десетките постижения в областта на литература, на музика, фолклор, оперна музика и така нататък. Спасяването на българските евреи през време на Втората световна война. Така че наистина България стои в това отношение много добре световен план, според мен. С една такава история имаме ли шанс да се провалим? Като имаме такава история. Винаги има шанс да се провалиме, макар че много често провала е най-важният учител за един човек, един народ и едно общество. Ако успееш да си вземеш поуките от провала, това може да ти даде невероятна сила в бъдеще. За вас кой е будител? Имате ли лична история, някой учител? Мисля, че всеки един българин, без изключение, има своя личен будител. Моя личен будител, използвам случая да го поздравя, тъй като преди малко той ми писа имейл, аз още не съм отговорил, е професор Румен Пенин в Софийският университет. Човек, който ми даде пъти в университета, повяра в мене. И напоследък много често си мисля, че мотото на една образователна система трябва да бъде всеки има огромната нужда някой да повярва в него. Както Румен Пенин повярва в мен, и за мен винаги ще бъде будител номер едно. А какво, ако нямаме Ден на народните будители? Имаме една част от историята на България от 1945 до 1992, в който този празник не се е празнувал. Какво, ако го няма този ден? Ние се пошегувахме преди историята, че тогава хората са били явно събудени, затова не е имало нужда от този празник. Ако го няма този празник, означава да забравим там, където сме тръгнали. Клиширано е, разбира се, това, че трябва да помни историята. Факт е, че ние не си вземем поуки от историята и повтаряме едни и същи грешки. Но без паметта ти губиш връзката с най-изконното родното. И ако бъдем, как да кажа, ако бъдем живи след 100 години, за кой днешен будител ще си спомняме? Вероятно, това също е невероятно. То също е много субективно. Всеки един би посочил различно име. Аз няма да посоча конкретно име. Много ми се иска, искрено, истински. След 100 години будителя, за който да си спомня, да бъде свързан с моят университет, Софийския университет Свети Климент Охридски, тъй като това е люлката на будителството във всяка една епоха, включително и в тази, за която споменахме, че не се е празнувал празник. Много ви благодарим за това участие в този хубав празничен ден при нас в студиото. И аз ви благодарим от сърце. И на финала режисьорът на документалния филм за Кристиян Таков, Веселин Диманов, е носителят на голямата награда Будител на годината. А на кого БТВ връчи специалната си награда, разказва Станчо Станчев. Доцент Кристиян Таков. Кристиян Таков. Доктор по право. Да, радикален беше. Позволете ми да завърша това мое изказване с една мисъл на Кристиян Таков. А именно, не се страхувайте от тъмнината, запалете свещ. Благодаря ви още веднъж, че сте там. Журналистът и продуцент от BTV Кристина Газиева връчи специалната награда на нашата медийна група на Георги Пеев, българинът с два присъдени органа, който покори най-високия връх на Килиманджаро. Какво значи за вас това отличие? Огромно признание за
мен и за хората, които са с мен, защото темата за донорство е тема за живота. Българското национално радио, което за 11-та поредна година организира наградите, връчи своята на олимпийските отбори по природни науки. Хората, които бяха отличени тази вечер, са наистина хора, които хвърлят светлина около себе си и които помагат да държим мрака на страна. Водещи на церемонията бяха водещият на тази сутрин по БТВ Златимир Йочев и Добрина Чешмеджиева, водеща на референдум по БНТ. Не е важното на колко си, от кой град си, в коя държава живееш, важното е, че има толкова много хора с кауза и се заразяват един друг. Цялата церемония Будител на годината гледайте тази вечер от 23:30 по БТВ. Така се разделяме. Приятна вечер с БТВ.